който е един по-щастлив кораб от нас. Да, където хората не чакаха 2 часа и половина на опашка, както ние. Преди малко. Иначе нашия кораб закъсня. После всичко беше един истински ад. Да снимам ли? Ето ние сме на нашата. Тъй. Да снимам каютата за сравнение. Като цяло си е теснотия. Няма много пространство наоколо. От кораб не може да искаш повече. Да. Това е всичко. Едно доста тесничко пространство. И това е цялата тоалетна и баня. По-скоро като в самолет. Но все пак е нещо. Имахме отвратителен ден. Нищо не беше като хората. Нищо, което пишеше списъчетата, не беше така. Трябваше да врещим за всяко най-малко нещо, че не работи.